Здравей! Ако не се чувстваш добре, надявам се това да помогне. Може би се чувстваш предаден, обиден, огорчен, подведен, излъган или 10 други работи. Знам, че е трудно, знам, че боли. Всички сме преминавали през такива неща. И аз преминавам през неща и това е причината да направя това видео. Това е част от живота. Това е неизбежно. И това е единственото нещо, което ни е гарантирано в живота. Да не боли. Но от нас зависи ние как ще отговорим на предизвикателствата на живота. Също така искам да ти напомня, че също болката е това, което ни изгражда и ни прави по-силни хора. Дори и да не го виждаме в момента. През каквото и да преминаваш, не е нужно да преминаваш през това сам. Може да споделиш на близък приятел, на родител, на брат, на сестра или на който сметнеш за редно. И от личен опит знам какво е да не искаш да споделяш. Знам, че е страшно да се разкриеш пред някой друг, но наистина помага да разтовариш този товар от раменете ти. Успех! Вярвам, че се справиш.